Уважаеми зрители, аз съм човек, който обича както животните, така и науката. Затова за мен днес е много специален ден. Ето вижте защо. На 5 юли 1996 година е родена овцата Доли. Край на цитата. Колкото е абсурдно да звучи, на този ден е родена неродена овца. За да коментира днешния празник, овцата Доли е тази, която е клонирана. Затова е така. При мен е човека, който знае всичко за овцете. Хю Хефнара на стадото. Си Бай Шиле. Добър вечер, Бай Шиле. Как си? Здравей, Славчо! Само ще помоля, още в при госта ми влезе и се опитваш да ми развалиш цялото предаване. Да, само ако е възможно. Повече от това няма какво да се развали, господин Трифонов. Да. Преджуди съм. Коя е тая Джуди? Коя е Джуди, питам? При не Джуди си, при някакъв Джуди си. Една моя приятелка. Сестра е. Значи, стига глупости на двамата ви. С бъдещите работодатели, после ще ревете. Стига. Ще работите при някакви момичета. Добре, добре. Прелюбвам съм. Значи, сега, не дей да се лигавиш, разкажи ми за... Безлигни. За рождения ден на овцата Доли, затова съм те поканил. Още го празнувам, господин Трифонов. Така ли? Защо? Даже после съм на автор парти. Да. Евгений Минчев организира партито. Беше пълно с овци, дърти кочове, а тук там имаше истински животинки. Иначе, Славчо, ти знаеш, че овцата Доли е разработка на военните. Ай, сега с тия конспирации, овцата стига! Доли всеки път ми кажа, е разработка на военните. Това в случая не се оплаквам. Да. Колко мокри сънища съм имал с нея. Изтрите и вимето. Овцата Доли не е имала три вимета. Овцата Доли е като нормална овца. Ма в моите сънища имаше. Да. А пък аз имах три ръце. И всичко беше супер, докато не стана съхътлък. Какъв съхътлък? Веднъж вместо нея не се ми се яви тримъдият коч Чочо. Мали! Мали три! Служете червена турби. Точка, бе. Да. 120 кила Чочо да, ти има. Молете се сега. Има ли голяма разлика между обикновените и клонираните овце? Защото една обикновена овца, ти познаваш обикновените овце, да. А ето Доли е клонирана овца. Каква е разликата между обикновената овца и клонираната едната овца? Едната е на клон. Моля? Значи, нали знаеш, Славчо, не клонираната, знам. Не клонираната, на Гергьоден всички са равни. Да. Няма такова нещо. Или както е казал някой, имаш овца, пиеш мляко. Нямаш овца, стоиш на сухо. Добре, а ти одобряваш ли клонирането на животни? Това част от твоя начин на мислене ли е да се клонират животни? Значи, ти кажа, господин Трифонов. Да, Трифонов. Да, точно така. Клонирането е много опасно, Славчо. Да. Защото ако започна да клонират само овци за мляко без кочове, на овчиците им ще им залипса мъжката ласка, ще станат джендърки, ще тръгнат по прайдове, оттам ще станат самодостатъчни, ще престанат да дадат мляко и така се удари българския производител. Добре, в България клонират ли се овце? Оня ден си говорих с един учен. С един учен си да. Говорил? Да. Да, един учен си говорих, от БАН. От БАН? От БАН, да. И му викам, професоре, не е ли крайно време в България да се клонират овчици за вълна? А за той какво? Ми вика, за вълна. А, за вълна. Вълна е! А той ми вика, ти лупи си. А каква е разликата между вълна и вълна е? Значи едната е по-рунтава. Аха. А вълната е... Малко. Вълната е нормална, но вълна е! Но вълна е! Вълна е, има вълна. Това е рунтава! Обичаш ли вълна? Вълна е! Да. Ай, стига. Кът. А той ми вика, нали, за вълната. Ти лупи си, бе. Да я отглеждаме овца за вълна. Да се занимаваме, да я стрижем. Така, да, директно вика, ще клонираме родопски одеяла и китеници. Да какво да вълна? По вашето село, какво става? Не съм ходил по вашето село. Махни тая шапка. Нашето село всички, много ти благодарим, че ни даваш кураж. По какъв начин? По какъв кураж съм ви дал? От 4 години те гледаме в нашето село и... Ни даваш кураж на всички. Ти благодарим.
Да, давам куража във вашето село, нали? Да. Мислим да напълним зала Арена Армеец. Добре, като оставим това... Много жега, бе, Славчо. Да, на село ли? Тука, бе. А, тука. И на село. Оня ден си говори с кмета. Си говори с кмета. Разбирам те, говориш да. И с кмета. И не, помеш ми ще викаш кой. И той ми вика, Шиле, от тая горещина ме мъчи страшна бесъница. С нощи почнах да броя овце, броих. И кво? Попитах аз. А той вика, ми кво? Последната вика, аре, стай за работа. Добре, за финал и да си ходиш. За финал, да. Финал, казваш, за финал, да. Искам не. Да го кажеш с... Да, като за финал. Като за финал, да. Удри! Нямаме търпение да дойде 31 юли. Защо? Защо как защо? Като се махнеш от BTV, ще има цял свободен час, в който да върнат мелодия на годината.